Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на Петец с Зарко. Днес ще готвим отново. Два пъти подред. Ще кажете сигурно, то да не е Коледа. Близо е Коледа. Но да, отново ще готвим. Защото не мога да спра гледам тиктокове. По някаква случайност, на мен само ми излизат за готвене тиктокове. Ще правим нещо в кухнята отново, така че може би е Зарко готвим, а наполовина. Първата рецепта, която днес ще правим, е тази. Именно тази рецепта ми беше малко странна, защото човека не казва много неща, т.е. няма много обяснения, но изглежда много яко. Така че хайде да направим омлета. Какво ще ни трябва? Яйца, кашкавал, шунка и домати. Пускаме се на максимална степен котлона, защото не знаем на каква степен трябва да го сложим. Първото нещо, драги ми смехурковци, е, че трябвало, разбиращи си, да отделим белтъка от жълтъка. Значи, първото което е, това... Добре, това отива за... Да, аз тук ще се излагам пред цяла България, че не мога да отделя два жълтъка. Нямам друга купа, ле! Къде липсва едното яйце? Не знам. Трябвало да отделим белтъка от жълтък. И просто не мога да повярвам, че в 2020 година хората не са се научили, че не трябва да се отделят двата белтъка и жълтък. И пак една чупка тук. Няма значение дали ще бъде отделен. Ох, добре. Единственото значение, което има в това да готвим, е да се забавляваме. Така, да разбъркаме жълтъците. Знам, звучи необичайно, но какво направя? Има ни професионалисти в този живот, не като нас, най-професионалните готвачи. Трябва да сложим специфично от Jim Beam cooking spray или спрей за готвене, който няма никакви мазнини, без глутен. Може да си вземете този спрей, добавки, дрехи и то с отстъпка с моя код RIFE5 от сайта на Jim Beam. Изсипваме жълтъците. И докато въртим, аз съм професионалист. Та-да! Що не сложим и сирене, бе, хора? Май, това ще стане брутално. Ще сложим и сирене. Това колега го беше нарязал на малки лентички, които именно предоставят този невероятен дизайн, което ме навежда на мисълта, че е време за яйцата. И тъй като виждам, че яйцата не са достатъчни, затова правим тези рецепти, да видим дали стават. И какво става? Имаме недостатъчност в нашия омлет. Затова добавяме още един белтък само. Сега добавяме тези лентички, като едната искаме тук. Другата да е тук. И тъй като е време за добавянето на кашкавалът, шунката, която ще накъсам, и доматите, които трябва да нарежа. В момента няма как да обърна този омлет джуниор без да се опаря. Много интересно как неговия буквално изведнъж се появи така затворен, а моя не. Ще се опитам да го завия по някакъв начин и се надяваме да стои. Чакаме го още малко и ще ви покажа финала. Ето я и нашата палачинка от яйца, шунка, домати и кашкавал. Ухая много добре, така че на здраве и нека пробваме. Това е много яко. Добре, ще слоехме доматите и сиренето. Този тикток, като изключим доста изпуснатите стъпки, като как да го завъртим, точните количества на белтък и жълтък, мисля, че ще да е 10-10. Ще рецепта, която е тази, ще ни трябват само два продукта. И просто е много странно как тези два продукта ще направят бисквити, но на нас ни трябва нутела и брашно.
За радост, този път поне имаме точни стойности и именно на нашите ни трябват 150 грама нутела, 77, 133. Както знаете, всичко е до последния грам, 152. Ще ни трябва и 100... А, не... 300 ни трябваше, а 150 беше брашното. Окей, 300. Сега добавяме 150 грама брашно и малко от това. Така. И започваме да бъркаме с ръце. Като малък, войчо ми на майка ми, брата, винаги ми казваше едно нещо. И то беше следното. Мама две ръце ми даде. Да си ги навра отзад. Да, стана като натрошена бисквита всичко. Може би само това трябва. Силно се надявам да не съм изхабил всичката тая нутела за някаква тъпа рецепта. Също така, една от важните съставки тук, освен нутелата и брашното, е още една, която забравих да ви кажа, и тя е да се абонирате за канала. Това е най-важната съставка. Това е най-тъжната гледка. Как нутелата се разтваря с брашното и си отива в канала. Следващата стъпка е да си извадим тигана, да сложим професионалната ни готварска хартия. Малко повече май сложих, но по-добре повече, отколкото малко. И тъй като в момента гледах видеото и случайно бисквитите станаха доста лъскави, което на мен лично не мисля, че така ми харесва, според мен трябва да добавим малко масло. Не, това не мога да го направя. Това не може да залепим. Толкова ще слова масло, ама аз нямам масло. Добре, много малко олио. Сега знам, че всички ще кръщят, но мразя такива видеа, където лъжат. Ето, малко по-добре вече. Така, слагаме първото кюфтенци от нутела и продължаваме да правим всички останали. Идея си нямате колко време отнема едно такова видео да направя. И имам чувство, че съм се набутал с тази нутела и... Да, и аз така ще реагирам след малко. Това дори няма как да се слепи. Слагам тия. Тъй като всеки един момент трябва да бие алармата, смятам да добавя малка екстра и това е да пробваме тези великолепни бисквити с прясно мляко. Между другото, исках да кажа също така в това видео, че планувам, ако вие искате, да направя влогмас. Всеки един ден от 1 декември до 25 смятам да качвам YouTube видео, но напишете ми долу в коментарите дали искате. Напишете ми долу в коментарите какви идеи имате за влогмас или какви видеа искате да видите, така че съм изключително благодарен. Окей. Така. Вау. Все едно сме довели сахара. Каква загуба на тела. Добре, нека пробваме как ще е с прясно мляко. Здраве! Сега, усещам прекалено много изгорено. Все едно ям натрошени бисквити. Съм си ги сложил в устата. Не мога да задавя. Като цяло, прекалено сухо е и просто съм разочарован. Следващата рецепта е за облаков кекс. За него ще ни трябват пудра захар, боя, по избор, царевично брашно, миксер, купа, и три белтъка. Така, първата стъпка е разбъркването на трите белтъка. И тъй като в момента осъзнавам колко малко е всичкия този белтък, смятам да добавя още два. Защото на видеото просто изглеждаше, че има все едно 10 белтъка. Затова добавяме и тези. И след като свършим с първото бъркане, докато не стане на пух,
добавяме царевичното брашно 10 грама и 30 грама пудра захар. След това отново бъркаме и вече идва частта с боята. Най-интересното ми е дали трябва да сложа всичко, половината от... Оу, майко мила. Вижте как става. Смятам да го поразбъркам и да видим дали имаме още нужда от цвят. И след като сме готови и сме се изцапали супер много, го слагаме в тази хартия и трябва да се опитаме да го оформим. Той изглежда като пяна. Силно се надявам по някакъв начин сега да мога да го оформя. Много е лек. Това е мега яко. Слагаме го за 25 минути на 140 градуса, така че ще се видим като бие алармата. Мираше на изгорява захар малко. Както знаете, беше син. Малко е станал отгоре кафяв, зелен и син, но все пак главното синьо е тук. Много е меко. Още е гореща. Ще го оставя да изтине и смятам да видим как изглежда отвътре. Окей, пренесох го вече тук, но искам да видите, че е още течен отдолу. Мисля, че трябваше да добавим и ванилия, както и да го печем на плюс 30 минути. Аз вече го сложих за 30 минути. Тоест, още 10 към добавените 20. Мисля, че отгоре е добре, просто отдолу е по-течен. Може и проблема да е в моята фурна. Не казвам, нали, че нали, на 100% не работи. Очевидно работи, що ме мек. Но момента на истината е да го отворим. Едно, две. Ха, да. Разбира се, няма да се фокусира. След малко ще го видите по-добре. Но е мек. Окей. Мисля, че от средата надолу не е изпечен, но отгоре коричката е хубава и хрупкава. Също така, отвътре всичко докато ви докосне устата вече се разтопило. Има много лек сладък вкус, който ми харесва. Малко ме е яд отдолу, че не се изпече, но мисля, че проблема е във фурната. Но все пак за тези от вас, които ще го пробват, не го слагайте във фурната за 20 минути. Долу ще напиша моите съставки, които смятам, че ще се получат още по-добре. За тези от вас, на които ме харесало видеото, моля ви, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се, ще съм ви изключително благодарен да ми помогнете да стигнем до 80 000 абонати. А за тези от вас, които искат още видеа, може дори да погледнете видеата ми в английския ми канал. За тези от вас, които харесват моя мърч и искат да си вземат, активирал съм втори черен петък. Има нови дизайни, стари дизайни и напълно нова детска колекция, така че тези от вас, които искат, може отдолу да натиснат линка или да напишат utdclothing.com и да се възползват от това намаление, което ще е само 72 часа. Така че, още веднъж, благодаря ви изключително много и до следващия петък. Peace!